Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате днес играме Garry's Mod Prop Hunt. В момента съм Дяро Коледа и нещо ми се бъгна камерата. Само не знам защо пише Prop Wins, като сега аз започваме. What? Нещо, останаме времето ли бъгна? Чове, нямаме никаква идея какво се случва. Така. Да видим сега. Къде да се скрим? Дайте да застанем в този офис. Се качим ето тук. И... Ready or not, we come. Добре. О, дъквам, добре, супер. А, не знам защо не учете времето в началото. Абе, може да стана бананче. Само че не е сигурно дали ще стана или няма стана маса. А, то също не се е превърнал на нищо. И, опа, и сега ще го видят. Яда Коледа, спасявай се! Абе, моля съм стъкло. Стана твърде голям обаче. Добре, има 4 минути. Охо, that bitch is coming. Батка, бе. Тръгна там. Абе, what? Скача. Тръща там, бе, майнак. Да, той сега ако проверява косъм по косъм, знаете ли кога ще стигне? Никога. Малко да му подскажа. Ехо, ехо. Брат, тук съм, бе, брат. Брат, тук съм, бе. Тя момент само да не ме види от някъде друга, на някой друг. Да? Опа, обърнахме се. Да. Виждаш ли ме? Не, не! Любов моя, къде тръгна? Ей! Аре, можех да умра от гравитация. Едно кръв съм все пак, добре. Тиро, тиро, тиро. Спонч Боб! Ела ме уби, бе! Абе, той да не се заклещи. What the fuck? Добре. Той като инспектор. Само дето не му се получава. Да? Да, за малко да ме видиш. Опа. Скрият зад вазата. Той я бута, мама, нищо. Опа. Няма ли някъде някой труп? Абе, аз един... Трима сме живи, аз съм един от тези трима. Абе, спира се въртиш, бе! Сори мотори, брат. Той даже не ме видя. Пасти да ядеш! Пасти да ядеш! Пасти да ядеш! Rest in peace. Окей, доки пичове, двама на един. При това, че всичко е с ерори. Много яко. Аз мога ли да бъда ерор? Аз мога да бъда грамаден ерор. Много ясно. Момент. Момент. Не ще да бъда това. Ти много голямо. Помощ. Не, не мога да мина. Не мога да мина. Holy fuck. Какво се забърках? Ще бъда маса. Не бе, не бе, не бе, не съм аз, не, не съм аз, не съм аз. Грешка. Имаш грешка. Ох. Дори докато съм аз, не мога да ме убие. Пах, ти ретарда. А сега бе. Лелей. Лелей. Олелей, олелей, пайче. Пайчец, скачай, скачай. Леле, дочь мис, дочь мис, дочь мис. Фак, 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 тия рори, тия рори, тия рори. Опа. Добре, пичове, време е сега да им покажа как се прави, понеже има рори, аз ще ги виждам. И те са адски големи, това ще бъде забавно, така да видим. Има ли някъде пайчец? Не, ама то на мен грам не ми лагва. Не, то ми върви с 20 FPS, вау. Да, компа ми е мега як. Заради ерорите и... това не бе. Процент таван, някакъв мега як. Така. Абе, шо нямаме спринт, бе. Коридор, леле, това телепорт ли? Леле, той има телепорт и тук ли, бе? Край. Това е възможно да се намери. Защо само аз се прецаках от началото? Ох, кенче ти имало. Леле, мале. Така, колко човек сме? О, добре, те са 4 има. Еми, 4 има, ма, като толкова голямо мястото. О, тук има кръв. О! Hello, my friends! Hello! Как те ми?
Вас изродите, сериозно. Добре, но тук е затворено. Един вече умря. Къде може да са останалите? Тук, там, я да видим са. Push it, push it, hard, айде. Добре. Момент. Трябва бутам всичко, за да съм сигурен, че не сте хора. Така, момент. Така, така. Аре бе, падай. О-оу. Той се взриви. Дали те били взриви опасни бе? Това гръмна. Абе чакайте, аз нищо не съм направил. Отвори се, седаме. Ох, фак. Колко са наха? Още няколко човека, не знам колко са точно. Офсет тая. О, това се търкана. Е, Марик, какво правиш? Това е амуници бе. Ерор, да. О, носи ерори, колко яко. Това е сякото. Това не мога да го дигна, какво трябва да е това? О, аз мога да се скрив в туалета, тъй да не ме намерят никога. Паднал ерор. О, да. Тук какво е женската, я да видим. Ей, Кенче! Hello! Така, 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 така. Бау! Няма никой. Да, вие може би не забелязвате лага, който имам, понеже е на 30 FPS, но при мен, за бога, това се усеща. И е ужасно. Коридор 7. Оф, аз така просто ще ги запукам, защото... Страх ме да стрелна, иначе... Накрая като става малко време направо гърмя. Е, бидонче, падай! Падай! И ти бе, въгъла. Добре, стой си заклещен. Тук зад... Не, не мога да се промушат. Някъде сред пайчетата ме съмнява дали няма да има някой, защото... Това е добър спот. Няма пайчето. На някакви... Ченца... Някой май се опитва да бъде пейк, ама не му се е получило. Така, всичко се бута. Опа, пусни. Пайчец. Дай поне те сложим така на фурната. Тебе ще те сложим в мивката да ти измием. А така. Не, често казвам. Тя са се скри бая добре. Ехо, я... Пара ми кръв, зато че аз спасявам хората от извънземните. Бе, човечество, какво да ви кажа. О, братчара те стрелна, бе. Паспарту такъв. Добре. О, проблема на тия ерори е, че трябва да се свадат едни гигантски файлове, които да ги оправят и да. По-добре не се занимавайте, ако и ви имате такива ерори. Аз обикновено лефтвам от такъв сервер, но в момента има не много ерори. Се кой знае колко. Това става 14 секунди. Аллаху Акбар! Убей го! Убей го! Died by magic. White magic, white rabbit. Забравя съм песента. Пичове, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Боричак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!